Здравейте, приятели! От известно време обмислям идеята за видеа с полезни съвети относно вашите кафе-машини. В случаят ви показвам кафе-машина Krups, работеща с капсули Dolce Gusto. Във видеото ви показвам и ви препоръчвам, след като използвате капсули основно с мляко, тъй като млякото има навика да се спича, след като направите вашата кафе напитка, да изплакнете само с водичка или да използвате предназначената за тази цел игла. Идеята е, след като сте направили напитката с мляко, да изплакнете и да почистите машината, за да бъде готова за употреба. Защото понякога се случва кафе машината да се запуши и да не може да ви пусне след това вода.